Здравейте, поките! Аз съм Плами, а вие сте в нашия канал The Little Library of PB. В днешното видео ще обсъдим една от книгите в букхола с Божи и това е книгата на Мирела Темелкова "Между науката и любовта". Книгата е издадена тази година и е изключително кратичка, само 100 страници, като проследява историята на нашата главна героиня Мила и случайно срещнатият Андрей. Първата им среща е във влакът към Бургас, която обаче не е началото на тяхната любовна история. Всеки отива в Бургас по свои собствени дела. Мила отива, за да преживее разбитото си сърце, а Андрей отива, за да продаде къщата на баба си и дядо си. Всеки от тях има различна семейна история, която разглеждаме в книгата, докато те двамата се опознават и споделят един на друг какви са преживяванията, които са ги довели до този момент и защо се е наложило да останат точно в Бургас. Мила има неустоимо привличане към морето. Обича да го гледа, обича да плува, обича да е на плажа. Общо взето обича всичко свързано с морето. И естествено за това си има причина. Андрей от друга страна отива в Бургас, за да прекъсне последната си връзка с България и това може да се окаже проблем в техните взаимоотношения. Миналото и на двамата герои не е розово, но ми се искаше това да беше предадено по съвсем различен начин. Имам чувството, че беше предадено много повърхностно. Сядат още на една от първите си срещи, започват да говорят за това, през което са преминали и просто някак си не го чувствам автентично, не усещам свързването между тях, когато те споделят тези свои спомени и травми. По-скоро имам чувството, че е написано за нас да разберем, но не и за тях да усетят другия. Цялата им история се развива в рамките на може би месец и нещо, като още през първите 6 или 7 дни виждаме изключително сближаване между тях, но не го усещаме. То е там, то е написано, виждаме моментите, които преживяват, но ние като читатели не може да го усетим. Аз лично не можах да бъда съпричастна на нито един от техните проблеми. Не можах да усетя това колко боли да е неизживяна тяхната любов. Не можах да усетя нито едно от предизвикателствата, през които се наложи да преминат, докато се опознават, просто защото всичко беше като изплюто и някак си ми се струва, че тази книга можеше да има много повече потенциал, ако беше отделено повече време на задълбочаването в техните емоции. Няма как ние като читатели, без да изградим някаква връзка с тези герои, да сме съпричастни с тях и да им съчувстваме, когато просто четем за техните емоции от средата на случката. В началото на книгата се споменава, че Мила отива да лекува разбитото си сърце там, като се нуждае от малко време сама, малко време без приятели, без семейство, което се очаква, че е доста тежък период от нейния живот. Това някак си не го виждаме. Сами трябва да подозираме дали е зле или не. Загатва се само веднъж в началото на книгата и повече буквално не се усеща. Някак си това изчезва. Въвеждат ни в една болка, която после изчезва, незнайно как разрешила се. За Андрей толкова нямам какво да кажа. Той беше по-адекватно представен, ако мога така да го опиша, защото той дойде, показа своя характер, разбрахме неговата история, докато Мила... Характерът на Мила трябваше да е по-дълбоко изграден, но някак си това просто се губи в книгата. И тя има много дълбоки размишления, които аз обаче не усещам. Не знам дали някой друг е чел книгата и може да ми сподели дали това е неговото мнение, но просто аз не можах да усетя нито един от двамата. Може би малко повече усетих Андрей. Въпреки това, за него също не знаехме кой знае какво. Имаше пасажи в книгата, където Андрей обясняваше своята история наново и наново на всички хора, които среща в България съответно. И просто се чувстваше като монолог, като рецитиране на монолог, той откъде е, какво работи и каква е неговата история. Първо, не смятам, че това са неща, които би казал на всеки, който срещнеш. И второ, само първият път, когато тази история се представяше, имаше допълнителни въпроси към нея. През останалото време имам чувството, че той просто сядаше и когато човек го попита защо си тук, той просто казваше едно и също нещо. И в рамките на 100 страници, когато аз това го прочета 4 пъти, някак си умръзва и натоварва, защото аз не виждам нито развитие в начина, по който той разказва,
нито някаква промяна на причината. Просто той си следва неговия план и някак си не усещаме никакво задълбочаване. В корицата ми харесва, че са изобразени звездите. Това би трябвало да е космос. И това е връзката с науката. Тази връзка се разглежда в края на книгата от страна на Андрей. Това мога да кажа, че много ми хареса как е разгърнато, защото в течение на книгата ние научаваме за професията на Андрей, ние научаваме за любовта на Андрей към науката и защо той харесва науката. Така че мога да кажа, че с този аспект на Андрей се представяхме добре. От друга страна, в края на книгата, точно на последната страница, имаме нещо, което е свързано с работата на Мила. И аз се радвам, че е написано, но някак си не усетих тази връзка между Мила и любовта към нейната работа, както при Андрей и любовта му към науката. Просто някак си имам чувството, че Андрей беше една идея по-добре изграден като персонаж, отколкото Мила. Като сюжет, пак казвам, месец и половина се развиваше. За мен това е изключително бързо, защото още в може би третата глава, която беше 4 или 5 ден в Бургас, ние просто видяхме как нещата вече са се случили. Нямаше го този билдъп на енергия, нямаше го това построяване на чувства един към друг. Тези чувства просто се появиха, което за мен е непонятно. Не знам как могат толкова бързо да се влюбят. Не виждах някакви стойностни разговори, които да ги накарат да обикнат един друг, да се обикнат един друг. И общо взето ми се стори изключително фалшиво. Съжалявам да го кажа, наистина има потенциал в тази книга, просто не мисля, че е написана както трябва. На моменти също така, когато четях описанията на обстановката и на това какво се случва, беше доста сухо, защото изглеждаше все едно аз звъня на моя приятелка и казвам: днес станах, измих си зъбите, закусих и отидох да свърша малко полезна работа. Това не е начин, по който предаваш събитията в една книга. Изобщо не се усеща магично, изобщо не ти задържа вниманието. Някак си го чувствах по този начин. Имаше пасажи, които бяха: взех си кърпата, отидох на плажа, разпънах си кърпата, легнах на плажа и гледах морето, което беше пред мен. Някак си подобно изреждане на изречения не ми харесва. Просто много споменаване на едни и същи думи, безмислено отразяване на действия, от които няма нужда. Разпънах си кърпата, седнах на плажа. Това е нещо битово, което може да се пропусне. Съвсем спокойно може да бъде написано: взех си кърпата и отидох на плажа да гледам морето. Видях какво си, примерно там, ако има нещо, което да се види. Просто някакси този стил на писане изобщо не ме е грабна. И честно казано, доста зле се чувствам от това, защото ми се искаше тази книга да ми хареса. Много ми се искаше да ми хареса, първо, защото е на българска авторка. Това е първото нещо, което мога да кажа. Второ, има стихосбирка, която се казва Шепа думи, която аз исках да прочета, ако тази книга ми хареса, защото щом тази писателка е издавала и преди, смятах, че най-вероятно има за какво. В смисъл, щом продължава да издава и хората да я четат, има причина това да се случва, но вече силно се съмнявам в това нещо. Стихосбирката е издадена през 2022 година, т.е. има 3 години разлика между стихосбирката и тази книга. Все още бих се я купила, за да видя дали просто не съм сбъркала с книгата, дали просто проблема е бил в произведението, че не ми хареса, но със сигурност не бих препоръчала. Просто не ми се струва, че си заслужава тази книга някой да я чете. Има доста по-стойностни книги, с които ще си прекарате времето доста по-приятно, отколкото тази. Просто имаше много неща, които ме дразнеха. Не можах да се потопя в историята, не можах да усетя героите и техните проблеми. И лично на мен това ми беше проблема с книгата. Това беше нещо, което ме кара така негативно да се изкажа по нея. Струваше ми се, че можеше по различен начин да се развият събитията и просто двете страни в края на книгата бяха всеки убеден в собственото си мнение и никой не се опита така да
направя компромис за другия. И това мисля, че е точно защото нямаха тази емоционална свързаност. Ако бяха прекарали повече време заедно и ако имаха повече моменти, които да ги свързват емоционално, мисля, че щеше да се стигне до правене на компромис и просъществуване съответно на любовта им. Въпреки че е загадната много интересна теория за любовта и за прераждането в края на книгата, може би цялата идея е било да се стигне до тази теория и за това любовта им да не е осъществена, но няма как да знам. Някой може и да му хареса книгата. Всъщност силно се надявам да има по-добри отзиви от моите, но със сигурност аз не бих оценила тази книга много високо. Това е което мога да кажа за книгата. Съжалявам, че ревюто е толкова негативно, но просто наистина нямаше неща, които да похваля. Надявам се следващата книга, на която правя ревю, да е една идея по-добре и да мога да ви я препоръчам с две ръце. Ще се радвам хората да подкрепят българските автори. Ще се радвам българските автори да пишат малко по-стойностни неща. Така че споделете вашето мнение долу. Ще се радвам да го науча. И се надявам следващото ревю да е по-позитивно.